Професор Георги Близнашки е премиерът на служебното правителство, което ще управлява страната до съставянето на нов кабинет след изборите през октомври. На церемония в президентството държавният глава Росен Плевнелиев обяви състава, структурата и приоритетите на служебното правителство. БНТ ви показа на живо церемонията. Сега от Гербова зала, т.е. не от Гербова зала, а пред президентството включваме нашия репортер Вера Александрова. Добър ден, Вера. Първо да кажем какъв е съставът на новия кабинет. Добър ден, както и ти каза, служебният премиер е Георги Близнашки, професор по конституционно право. Той ще има 4 вице-премиери. Това ще са Екатерина Захариева, която освен, че ще е вице-премиер, ще отговаря и за икономическата политика на служебното правителство. Йордан Христосков ще е вице-премиер и министър на социалната политика. Христо Иванов ще е вице-премиер и ще отговаря също за правосъдието. Илияна Цанова ще е вице-премиер и също така ще отговаря за използването на евросредствата. Министър на външните работи ще бъде Даниел Митов. Румен Порожанов ще е министър на финансите. Васил Цонов е министър на икономиката. Светлана Жекова екоминистър. Николина Ангелкова ще е министър на транспорта. В служебното правителство Васил Грудев ще е министър на земеделието. Йордан Бакалов ще е министър на вътрешните работи. Велизар Шаламанов министър на отбраната. Мирослав Ненков министър на здравеопазването. Румяна Коларова министър на образованието. Мартин Иванов министър на културата и Евгения Раданова министър на спорта. Кои ще са основните задачи на правителството, назначено от президента? Целта на президента е служебното правителство на Георги Близнашки да се превърне в повратна точка в развитието на страната, да внесе повече стабилност и прозрачност. Освен произвеждането на извънредните парламентарни избори, служебното правителство ще работи за подписване на споразумение за партньорство с Европейската комисия за използване на евросредствата за периода 2014-2020 година. Ще стартира процедурата за влизане на страната ни в Европейския банков съюз. Ще изнесе, обеща президента Росен Плевнелиев, цялата истина за финансовото състояние на държавата. Освен това ще предложи българският еврокомисар да бъде Кристалина Георгиева. Нека да чуем още от думите на президента. Служебното правителство няма да действа реваншистки, но ще каже истината и няма да скрие от българските граждани състоянието, в което се намира държавата днес. Пълен анализ на изпълнението на бюджета за 2014 година към 31 юли и прогноза за края на годината. Ще извадим истината за финансите в държавата, за дефицита, за фискалния резерв, за дълга, за несъбраните приходи, за раздутите разходи, за неплатените сметки към строители, общини, болници и други, за финансово необезпечените обществени поръчки и договори. Още в първия работен ден приоритетите и задачите му ще бъдат публично оповестени. Те ще включват мерки за организиране и провеждане на изборите, икономически мерки, мерки за социална и здравна закрила, образование, култура и спорт, политики в подкрепа на върховенството на закона, вътрешния ред, сигурност и отбрана, политики за европейски диалог и коректно управление на средствата от Европейския съюз, както и мерки за прозрачно управление. Още на първото си заседание ще излъчи достоен еврокомисар, който се ползва с широка обществена подкрепа не само в България и в Европа, но и по света. Българският кандидат за европейски комисар е Кристалина Георгиева. С назначенията в служебното правителство искам да покажа своя респект към конституционния ред, върховенството на закона и към демократичното и проевропейско гражданско общество в България. Основната цел на всяко служебно правителство е организирането на честни и свободни избори. Към Министерския съвет ще заработи отново граждански борд за свободни и честни избори, който ще осигури обществено наблюдение на изборния процес. Вера, какви бяха първите думи на новия премиер Георги Близнашки?
Професор Близнашки обеща ново начало и категорично заяви, че служебното правителство ще се противопостави на всякакви опити да се опорочат извънредните парламентарни избори. Нека да чуем още от неговите думи. Във време на остро политическо противопоставяне, целта на служебното правителство ще бъде постигането на повече стабилност, диалог и прозрачност в управлението. Това изисква повече от всякога ние да се придържаме неотклонно към Конституцията и законите на страната. Именно Конституцията на Република България е основата, върху която се гради нашата държава. В условията на политическа криза, тъкмо Конституцията трябва да бъде отправната точка за възстановяване на обществения морал и за изграждане наново на доверието на гражданите към държавните институции. По стечение на обстоятелствата самият аз съм посветил целия си професионален живот на отстояването на ценностите и принципите на конституционализма и демокрацията. Като министър-председател на служебното правителство, основен мой дълг ще бъде стриктното придържане към буквата и духа на Конституцията, като при изпълнение на възложените на служебното правителство функции и правомощия, всички ние неотклонно ще се придържаме към принципа на законността като основен конституционен принцип. Няма съмнение, че това правителство трябва да осигури преди всичко и най-вече добра администрация, която остава отзивчива както към нуждите на обществото като цяло, така и на отделните граждани. Независимо от крайно ограничените ресурси, с които ще разполага служебното правителство, след отказа за актуализация на бюджета от страна на представените в парламента политически сили, ние няма да останем слепи и глухи към болките и тревогите на нашите сънародници, пострадали от природните бедствия през последните дни и месеци, и ще направим всичко възможно да им помогнем. Нека всички проявим национална солидарност към тези хора и се помолим природата да бъде по-милостива. Организирането и произвеждането на свободни и честни избори може и трябва да стане открито и прозрачно с активното участие на гражданското общество. Служебното правителство ще работи тъкмо за свободни и честни избори, като ще се противопостави с решителност и твърдост на всякакви опити за опорочаване на народния вод. Кога ще започне работа служебният кабинет? Президентът Росен Плевнелиев още утре ще издаде указ, с който ще разпусне 42-то Народно събрание и ще назначи новия служебен кабинет. Също утре на Дондуков 1 ще стане и официалното предаване и приемане на властта, предаване от старото правителство и приемането от новото служебно правителство. Благодаря ти, Вера Александрова, пряко от